Здравейте, аз съм Марина и днес ще ви обясня как да си качите документите за получаване на комисиони. Става въпрос за Айбана и така започваме. Влизаме в сайта на Atomy с нашия номер и парола. След това отиваме на нашето име, кликваме на My Atomy и след което избираме бизнес акаунт. Трябва отново да повторим нашата парола и след това трябва да кликнем на регистър, за да добавим. Тук ще ни изпрати отново код на нашия имейл. Това е с цел да се предпазят хората, да не влиза някой непознат. Това е за сигурност на всеки един от нас. И когато получим кода, го слагаме и потвърждаваме. И продължаваме нататък. И ето тук трябва да сложим айбана на нашия, където искаме да получаваме парите си и да качим двата файла за документи. Снимките трябва да бъдат ясни, да се вижда ясно името и номера на айбана да се качи два пъти. В противен случай ще трябва да се направи отново процеса. Потвърждаваме и ще получим, че е готово.